поредния семинар на Демократия за силна България. В събота и неделя ДСБ активисти от Перник, от Благоевград, от Мирково, от община Рила и други ще обсъждат тук с какви идеи, с какви послания трябва да се обърнат Демократия за силна България към своите избиратели на предстоящите избори до година. Аз искам да насоча вниманието на националното ръководство как бихме действали в... Цвети, ти си кмет на Мирково. Кметът най-добре познава проблемите и очакванията на хората от политическите партии. Какво мислиш, че най-важното, с което трябва да се обърне Демократия за силна България към хората, които се занимават с земеделие? Искам да се обърна към правителството и да кажа, че много е трудно в малките населени места да върнем хората към земеделието, т.е. растениевътство, животновътство, зеленчукопроизводство. По принцип, някак си хората от село, търсейки работа, се ориентираха към по-големите градове, селата се обезлюдяват и аз мисля, че крайно време да обърнем внимание на селското стопанство и който има желание да работи, нека да се върне обратно. Но той би се върнал, ако има определени условия, за да извърши работата, за която би решил да се наеме, нали? Например, облегчаване при кандидатстване по европейските програми. Например, има случаи, когато хора спечелили проекти по различните мерки за развитие на селските райони, не могат да обезпечат финансово своите проекти, тъй като те са на стойности около над 200 000 обикновено и тръгвайки по банките, имотите по селата са почти обезценени, те по никакъв начин не могат да гарантират пред банките своето вземане и по този начин проектите пропадат. Има ли решение на този проблем, който ДСБ може да предложи на хората? Ами, аз мисля, че има решение. Тоест, държавата би могла, тъй като се провежда процедура в документите за избор на доставка на дадено оборудване, примерно, кандидатстващия прилага три оферти. Фонда проверява. Не е необходимо горкият земеделец да ходи от банка на банка, държавата би могла директно на доставчика да преведе парите. Защо е нужно хората да се унижават, да предлагат труда си и да не срещат разбиране? Аз смятам, че ние бихме поели този ангажимент, защото все пак това са пари предвидени за този сектор и не е нужно да минават през сто ръце. Така че ние би трябвало да помогнем в този аспект, да покажем, че така може и така е реда. Сегашното правителство всъщност не се ли справя с този проблем? Министър Мирослав Найденов дава вид, че е страшно загрижен за дребния земеделец. Ами да, наблюдавам и аз поведението, виждам загрижеността, обаче на практика това не е загрижено, защото аз наблюдавам пряко хора, които имат тези проблеми, за които говорихме преди малко. Така че едно е да застанеш и да говориш по телевизията как всичко е наред, друго е да отидеш при обикновения човек и да го попиташ дали това е така. Ами същото се получава с изплащането на субсидиите, закъсняват, това са средства за изплащане, примерно за отглеждане на глава животно. Много далече във времето. Хората чакат. Ако наистина това е субсидия, тя трябва да се даде на човека тогава, когато е необходима. Ако тя постъпи след 6 или 8 месеца или една година закъснение, по какъв начин да гледат хората животните? Също така стои голям проблем с монопола при изкупуване на селскостопанската продукция. Ами вие знаете ли, че по селата има хора, които буквално хвърлят продукцията като мляко, да речем, специално за млякото, тъй като идва изкупвач и казва, аз нямам да ти дам повече от 35 стотинки, примерно. Може ли една бутилка от половин литър минерална вода да е 50 стотинки и един литър мляко, минавайки през този кръг, всички знаем как, да струва 35 или 50 стотинки или толкова колко ти предложат? Искаш да кажеш, че ДСБ директно трябва да обещае на хората, че ще разбие този монопол на прекупвачи? Да, би трябвало да се разбие монопола и мисля, че би трябвало да се помисли за някакви минимални защитни изкупни цени.
един производител да предложи договор, нали, да предложи какво количество би могъл да предаде, това количество да бъде обезпечено на цена, която, да речем, бъде определена минимална изкупна цена, защитена, разбира се, и вече, ако той предаде по-голямо количество, съответно цената да се редуцира, ако той предаде по-малко, да бъде коригирана по някакъв начин, но рано или късно това трябва да се случи. Добре, мислиш ли, че промяната на закона по начин, по който да позволява на дребния производител да излиза директно на пазара със своята продукция, без прекупвачи и посредници, би могъл да реши голяма част от тези проблеми? Да, смятам, че би могъл да реши, но по някакъв начин трябва да се намесим, защото и все пак директно на пазара този продукт трябва да премине през определени процеси. Добиване, обработка, пакетаж и така нататък, за което също се изискват средства. Това, дето казват старите хора, не е орим или яш. Това все пак сме в 21 век. Ще ти задам един въпрос, който от гледна точка на града изглежда доста адекватен. Ти ще ми кажеш дали е адекватен от твоя гледна точка. Мислиш ли, че е възможно изобщо да се обърне този процес в обратна посока и хората да се върнат на село и да се занимават с земеделие? Лошото е, че през тези 45 години, които преживяхме по времето на социализма, народа не стига, че беше отречен от вярата си, бутаха се църкви, забраняваше се посещение, ние се отучихме и да работим. Много ще е труден обратния процес. Хората на лесното свикват по-бързо, на трудното по-мъчно. Но ние българите сме такива, че умеем да се приспособяваме, да преценяваме и така, че човек, когато види, че там може да се реализира, че там може да създаде нещо, което да бъде поминък на неговото семейство, дори след това на негови наследници. Аз съм сигурна, българина е предприемчив човек, стига да усеща сигурност. Така че за мен сигурността е най-важното нещо, а сигурността може да я гарантира едно добро политическо управление. Вали, какво мислиш, че трябва да кажат демократи на силна България, на хората от Слоги, за да спечелят тяхното доверие? Аз мисля, че искреността на нашата политика е нашия най-важен плюс пред хората. Личният контакт, който ние създаваме с тях, е едно доказателство, че ние нямаме маски, защото главният проблем в нашата община е, че хората имат големи маски. Те не се изразяват искрено и това вече се вижда няколко месеца след изборите. Всички общинари, всички граждани на общината могат да го заявят и да ме подкрепят абсолютно напълно. Това е, което ние искаме да заложим, да кажем на хората. Ние сме искрени, те го знаят, те го виждат. Точно заради това трябва да се уповават на нашата политика. Просто ние сме един гарант за сигурност и искаме да защитиме техните права без никакви маски. Една голяма част от групата не споделят закриване на болници. Ясно е, че реформата ще има много тежка социална цена. За Благоевград. Кое е най-характерно и според тебе кое е най-адекватното послание, което ДСБ би могло да отправи? Ами, Благоевград не прави разлика от България. В този смисъл, към настоящия момент, аз мога да говоря за бизнес, ако има такъв. На практика съществуват монополите, правителството на ГЕРБ ги подкрепа със страшна скорост и сила, работят в един отбор, очевидно, и малкият и дребен бизнес е в нокаут. Този вид бизнес буксува със страшна скорост, никаква подкрепа от правителството. Това са хора, които осигуряват поминък на хиляди, стотици хора в района и са извергнати. Никаква подкрепа. Аз мисля, че това е, което трябва основно да се направи, за да изтегли икономиката ни напред. Оттам и социалния живот, култура и така нататък, неща да се случват. Малки и средния бизнес. Подкрепа за малки и средния бизнес в кризата. Точно така.
че това е деликатен въпрос, тъй като веднага рефлектира върху хората. Другият въпрос много съществен е какво правиме с децентрализацията. Радко, ти много отдавна си в местната власт. Може би си един от най-запознатите хора с местните проблеми тук на региона Банско, Разлог. Какво е специфично? Еми, това, което каза, е истина. От 99-та година до 2011-та година бях председател на Общински съвет в Разлог, така че проблемите в община Разлог, разбира се, и целият район така са ми познати. И разбира се, и сега, в момента като общински съветник в Общински съвет Разлог, така отстояваме някои от най-важните неща, които са така важни за развитието на целия район. И най-вече това е не случайно сме и в Банско, това е туризма, който обхваща не само Банско, вече и Разлог и цялата котловина. Това е основният проблем на хората. Поминъка е свързан най-вече с туризма, който, за съжаление, както всичко друго, спря своето развитие. И не случайно, даже днес има един организиран контрапротест от тук общините Банско и Разлог във връзка с така коментарите, които текат с промяна в закона за горите, за това да може да реализираме някои големи проекти, които има в община Разлог и, разбира се, и в община Банско. Момент, извинявай, точно това исках да попитам. Има ли конфликт между големите инвеститори, големите хотелиери, големите проекти и малкия бизнес, малките туристически услуги? Еми, както в всяко едно нещо, монопола е вреден. И в туризма се случва същото нещо. Затова тук трябва да се намери точно този баланс между интересите на средния и дребния бизнес и интересите на големите инвеститори, които, разбира се, със своите капитали могат да реализират тези големи проекти, като Кулиното в община Разлог и, разбира се, тук разширението на скизона Банско. А в същото време трябва да, защото ние като представители на десна политическа партия знаем, че дребния и средния бизнес е двигател на и за работна ръка, и, разбира се, за цялата икономика, и трябва да се намери този баланс, но според мен тук се защитават, прозира така защитаването на интересите на монопола. От среда на правителството имаш предвид? На правителството, разбира се. Хората са убедени, че всичко това трябва да се случи. Трябва да си запазим и природа, защото все пак ние знаем, че заради природата е и туризма в Банско и Разлог, а не само заради големите хотели, за големите спа-центрове и така нататък. Така че това е разковничето, да стоим на страната на дребния и средния бизнес, на местните хора, устоявайки, разбира се, и екологията, защото без нея няма туризъм. По време на кризата, може би последните 2 години, дребния и средния бизнес тук, туристическия дребния и средния бизнес, засегнат ли? Еми, засегнат е. Не може, ние не сме някакъв оазис, засегнат от икономическата криза. По всичко си речи, вие, предполагам, сте се разходили по Банско. В Разлог е същата история. Нали? Няма го този живец, който имаше преди години. Засегнато определено. Малките магазинчета, кафета, малките семейни хотели. Аз като говоря с хора от Разлог и Банско, занимаващи в тази сфера, състоянието е много сериозно, критично, трагично направо, бих казал. Какво мислиш, че Демократи за силна България могат да предложат като решение на този проблем? Ами, значи, ние първо, което трябва да направим, е да сме близко до тези хора, които в момента имат нужда от нас, имат проблем, да застанем с нашите ясни позиции, да подкрепя и техния бизнес, техните идеи, техните интереси, ако щете, и рамо до рамо с тях да устояваме така бъдещето на целия район. Да се бориме с този монопол, който така ще смачка както всяка една друга сфера, и в горивата, и в другите. Гледаме какво се случи с Гриша Ганчев и така нататък.
трябва да седиме на страна на хората, да отстояваме техни интереси, да защитаваме както в местната власт техни интереси, така и на централно ниво, на областно, на централно ниво с нашите депутати. Трябва да направим така, че в нашето лице, в лице на демократа, в лицето на демократна сила за силна България, да видят хората, които отстояват техни интереси, които са техни защитници и, разбира се, да сме алтернатива на сегашното статукво, защото това е някаква псевдодемокрация, правиме форуми, срещи имаме тук депутати от ГЕРБ в района, имаме кметове от ГЕРБ, които според мен не правят достатъчно, за да се така, за да отстояват интересите на хората. Парадират само, тук завчера имаше в село Баня, в община Разлог, първа копка, поредната първа копка, откриване на вече отпочване реализацията на един проект за културно-историческото възстановяване, културно-историческото наследство в село Баня, проект, който го дъвчеме, знаеме, че действително трудно се случват нещата, но пък това разтягане във времето на нещата още повече така обрича хората на една агония и не виждат хората в сегашните управляващи, така поне аз го виждам, че трябва да ни припознаят като хора, които отстояват техни интереси, които искат нещо в общините ни да се случи и хората най-накрая да си останат, да живеят и младеща да си седи и да работи в нашите общини в България. Демократи за силна България продължават идейната си дискусия. Тези два дни бяхме в Банско, където излязаха основните проблеми в дребното земеделие и, разбира се, в дребния и средния бизнес. Почти навсякъде в България активистите на ДСБ очевидно са впечатлени от проблемите именно на дребния и семейния бизнес и предлагат на ДСБ да се обърне точно към тези избиратели.